Благодаря, че се отзовахте на поканата. Какво в крайна сметка за нас беше референдума? Аз мисля, че знак, че победи пряката демокрация в най-новата история на България, че от тук насетне референдумите, хората показаха, че имат желание референдумите да станат част от силата на българския народ. Паралелно с това, референдума показа, че реално това в анализа на българския политически живот, управляващите за първи път бяха победени от опозицията. Трите Бойкови и Нета не се реализираха в еманация на вод на хората, което е, може би, първата загуба на партия ГЕРБ като гласуване. Заедно с това, аз мисля, че партиите, които смятаме, че трябва да има свободни граждани и да се чува гласа им, трябва да благодарим на родопските избиратели, на всички родопчани, тези, които бяха и да, тези, които и гласуваха с не. Защото те призоваваха именно за силата на българския народ да може той да говори чрез гласа си. И референдума, да, има успех. Сборно взети и дато и нето изпратиха българския парламент на поправителя. Българския парламент ще трябва да дискутира отново темата за ядрената енергетика и за Белене. Само че в тази ситуация ще му бъде доста по-трудно. Защото ще трябва на всеки от района, откъдето е, и поведението, което има, отделно да си чува партийния лидер, да чува, че отвън звучат над 1 милион и 500 хиляди избиратели. Че тези избиратели в голямата си част казаха да, другата част казаха не. Това ще трябва народните представители да го изпитат и на особено голямо изпитание ще бъдат мажоритарните депутати. Те ще трябва да заявят реално за нашия избирателен район, доктор Дариткова, при положение, че голямата част от вота е да, тя ще трябва да каже да на гласуването. Тоест всички мажоритарни депутати ще бъдат поставени на едно изпитание. В нито един район нямаме друг глас, освен позитивния глас да. А те означава, че трябва да слушат пряката демокрация. Аз лично смятам, че не беше добре ГЕРБ като граждани за европейско развитие на България да се опитват да саботират референдум. И това е демокрацията по дух, по смисъл, като начин на живот. И мисля, че хората в България, въпреки желанието на ГЕРБ да ликвидира гражданското общество в зародиш, дадоха отпор на това. Аз мисля, че не е допустимо днеска, обобщавайки данните и говорейки с общините по места, вчера кмета на село Средец в община Неделино да събере хората в читалището и да започне да ги притиска защо са излязли, защо са гласували. Да, там резултатът е позитивен с да. Резултата в Средец е с от 150 гласували, 140 да, 9 против и 1 недействителен, от 425. Но ти си кмет, ти представляваш всички граждани. И да обяснява, че въпреки командата, която ви бяхме дали, да не излезете или да гласувате с не, вие гласувахте. Това са недопустими неща и ние като опозиция искаме да предупредим, че ще бъдем с отворени очи и с отворена уста за всичките тези недемократични процеси, които някои могат да си позволяват да реализират на територията на Смолянска област. Имаме структури навсякъде, имаме добра координация и мисля, че информационно ще можем да информираме гражданите за тези неща. Другото, което искам да споделя, че
Реално аз съм много горда, че моята партия беше част от инициирането на референдума, защото свободни граждани, социална държава е записано в нашата основна програма и мисля, че всички партии имаме какво в близкия месец да анализираме какво казаха гражданите на България. Какво казаха гражданите на Смолян, гражданите на областта. Това е един избор, който кара политическите партии да се замислят, да анализират внимателно какво мисли народа как разговаря, как говори чрез вота и не само чрез вота като референдум, как се уважава гласа на народа. Реално това са изводите, които мисля, че като цяло можем да направим. По отношение на резултатите за Смолян, тази графика, ако трябва да се покаже, тук съответно самите резултати като проценти. Смолян сме с 67,49 да, 30,97 с не. Един от добрите резултати за област. Тук, ако трябва да бъдем честни, кои са преди нас са Видин, преди нас е Кърджали, но Кърджали с резултата, който има, преди нас е Плевен, естествено, близостта на Плевен и Белене, преди нас е Търговище и ние сме на 4-то място, като избори. Искам няколко неща още да споделя пред вас, което дискутирахме и в София на Националния съвет и си струва медиите да знаете и да ги коментираме, да ги говорим, за да можем да препятстваме процеси, които биха могли да се случат на парламентарните избори. Ако вземем протокола за секционна избирателна комисия, ние бяхме сигнализирани от нашите членове, но това беше системата, която е зададена за контрола и за вярност на протокола. Виждаме, че в протокола броя гласували гласоподаватели според подписите в избирателния списък няма никакво значение. И е без контрола. За първи път. Единствено имат контрола, тази, която, когато избирателната комисия приключва протоколите или качва на секциите, имат контрола, броя гласували според намерените пликове. Да, намерените пликове са важни. Броя на пликовете, в които не е намерена бюлетина, в които е без плик, действителни, недействителни. Това е контролата, която накрая е записана в протокола. Числото по точка 3 трябва да бъде равно, а точка 3 е броя гласувалите според намерените в урната и гласували за гласуването пликове. Какво означава това? Това означава, че няма контрол върху целия изборен процес на всичките му детайли. Това означава, че при едни парламентарни избори не бива да се случват тези неща. И тук веднага ще ви подам една грешка, която ако имаше значение и беше в тази контрола, щеше да бъде фрапираща. Слава Богу, че нямаше. В община Мадан, благодарение на това, че точка 2 не се контролира, в изборния резултат е записано, че 2942 са гласували и че 1852 са с пликове. И в един определен момент ние в щаба в нощта почваме да питаме какво става. Подписали са се много, взети пликове. Какъв е този процес? Отивайки на по-детайлно проучване на резултатите, разбираме, че информационно обслужване, дано да е така, твърдят, че са направили грешка и ето в точка 6, в секция 6 на Мадан, вместо 120 гласували и 120 плика, са чукнали 1210. И идва разликата 1090 нагоре в гласовете. Това си давате сметка в един парламентарен вод, че ще има изключително голямо значение. Затова ние предупреждаваме, че всичко, което ще бъде правено
до тук в полезрението никога не сме слагали прожектор върху действията на информационно обслужване. То трябва да направи такава формула за спокойствие на политическите партии, всички кандидати, за защита и за реалност на вота. Този факт само, че ние дискутирахме с всички членове на избирателната комисия, че факта, че няма никакво значение броя на гласувалите гласоподаватели според подписите в избирателния списък, това е една апробация да се види могат ли да се пуснат пробойни и в друга посока. Това първо. Второ, в самия изборен процес неща, които не бива да се случват. Не може избирателният кодекс да казва, че се заличават автоматично тези, които нямат право да гласуват, и събираме нашите секционни комисии, разговаряме с застъпниците, предвид, че този път беше по-лесен вота, отчитайки, че избирателните списъците на избирателите беше публикуван в сайта на общината, и наши активисти казаха, ми има много починали. И поименно ги знаят, които си стоят в списъка. Това какво означава? Че общините подават, областта подава и в София някой не си върши работата. Ако някой не си върши работата по закон, БСП казва анкетна комисия. В този избор целият процес, в който ще се съставят следващите списъци за парламентарните избори. Тук впечатляващо на главната едно момче, което живее в блок Ела повече от 20 години в САЩ, в списъка. На наша активистка сина и повече от 14 години живее в Англия в списък. А е записано, че гласуват по постоянен адрес. Това означава, че вие знаете как е целият процес на ЕСГРАОН. От обрядния дом списъка акта за смърт отива в ЕСГРАОН, ЕСГРАОН го подава в областта, областта в ЕСГРАОН. Тези, които са в чужбина, МВР съответно подава в ЕСГРАОН или по служебен път и трябва да бъдат направени списъците по правилата. Разговарях с колегата вчера Багдасаров за едно Кърджали. Казва, при положение, че при пълна мобилизация и сблъсък в Кърджали се прави вод от около 80 хиляди, 210 хиляди избиратели в Кърджали. Сега, 3 години и половина, с идването на власт на партия ГЕРБ, казаха, ние ще създадеме правила, надежни правила. Да, изборен кодекс дойде. Той си има своите пробойни. Не ЕСГРАОН, а ЕСГРАОН. Той дава българските граждани. Но това означава и това, което прокламират партиите, че няма как ние да говорим, че българската държава има документи с невярно съдържание. Тези неща никак не са сложни, сигурно липсва политическа воля. Сигурно пак ще каже някой, да, ма вие що не го направихте? Ма ние затова не сме на власт. 3 години и половина партия ГЕРБ се кълна пред български избирател, че това ще бъде така. Тези неща исках да споделя с вас. Мисля по условията Емил Кумчев да коментира в какви условия гласуваха родопските избиратели. И въпреки това, аз лично бях много притеснена, знаейки съботния ден какъв е и понеделник, но въпреки това се оказа, че родопчанина, български избирател казва, аз мога да отида. От моя глас зависи нещо. И мисля, че е голям успех. Това е първи референдум. Той беше в един период поставен на един изключително разкален терен. С лъжливи информации, нелъжливи информации, с един натиск, който вървеше от всякъде, в това число медиен и политически, с разноговорене, но хората казаха, ние не вярваме нито на тези, нито на другите. Ние искаме българския парламент още един път тази тема да я види и това в крайна сметка е първата крехка стъпка на демокрацията, успеха на гражданското общество.